Следва Спонж Боб квадратни гащи по Никелодиан. Козмо и Уанда се завръщат с новата си кръщелница Хейзъл и новите й желания. Тези вълшебници ще сбъдват мечтите й. Беля по Беля. Не пропускайте новата поредица Кръстници вълшебници Ново желание. Тази седмица от понеделник до петък от 18:30 по Никелодиан. Kids Choice Awards Слуз. Скачат парти звезди Слуз. Музика, хлъзване, веселба Слуз. Гласувайте сега и не пропускайте най-слузестото парти за годината. Kids Choice Awards на 25 юни по Никелодиан. Следва Спонж Боб квадратни гащи по Никелодиан. Тази седмица Шумникови имат големи планове, но както винаги всичко се обърква. Фокусите на Линкълн са пълен провал. Апартаментът на Лори е превзет. А балът на Лени – пълна катастрофа. От щури игри до неочаквани гости. Изненадите нямат край. Не пропускайте новия сезон на Къщата на Шумникови. Тази седмица от понеделник до петък от 18 часа по Никелодиан. Kids Choice Awards Слуз. Скачат парти звезди Слуз. Музика, хлъзване, веселба Слуз. Гласувайте сега и не пропускайте най-слузестото парти за годината. Kids Choice Awards на 25 юни по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Доместос преобръща представите за унищожаване на микроби. Новата почистваща пяна Доместос Power Foam прилепва по повърхностите и унищожава микробите дори в най-трудно достъпните места. Доместос Power Foam. Непобедим! Мечтаеш ли за меко докосване? Открий новата формула на Семана Супер Софт. Със специална технология за лесно гладене, супер мекота и дълготрайна свежест. Семана Супер Софт, за да гладиш с лекота. Пазарувай лесно и удобно по всяко време в Абалчо. С безплатна доставка и връщане. Денят ти е изпълнен с напрежение? Отдай се на грижата за себе си. Big Soleil Escape. Самобръсначка с ароматизирана дръжка лавандула, евкалипт и хидратираща лента с бадемово масло. За гладко и приятно бръснене. Big Soleil Escape. Поглези сетивата си. Refresh the everyday with Mentos Gum. Yes to fresh. Пак изгоряхме по всевъзможни начини. За големите лоши изгаряния, които не смеем да пипнем, ползваме цикатридина спрей. Когато пък искаме мигновено усвояване без бели следи, прилагаме цикатридина мас. Често забравяме да се пазим от слънцето, но за супер помощ винаги разчитаме на цикатридина спрей и мас. От Натурфарма. Това беше рекламната пауза по Никелодиан.